И така намирам се на една от нещата, които са задължителни за посещение в Ханя, едно от местата. Това е гроба на над Ханя. Виждате си каква панорама има надолу към града. Гроба на Елефтерос Венизелос, едни от най-големите имена в гръцката история, новата гръцка история. Елефтерос Венизелос е роден в Ханя, в едно от околните села, сега вече квартал на града. Волята му като почине, като умре, да бъде погребан над Ханя, изпълнена. Това е мястото. От най-големите в модерната история на Гърция имена. Бил е 5 пъти министър-председател на Гърция в различни периоди. И сега има продължители, които са в смисъл, има хора, които в момента се занимават с политика, които са от династията Венизелос и то голями политици в съвременната гръцка история. Просто място, което не може да дойдеш и да не видиш. Мястото е прекрасно. Не е бил глупав този Венизелос, избрал е прекрасно место да бъде погребан, от което да се вижда цяла Ханя. Гордото гръцко знаме над гробовете. Ще слеза долу да видя точно за какво става дума. Но мисля, че един гроб е негов, а другия е на сина му, по-малкия. Така или иначе прекрасно място, от което се вижда целият град надолу. Ето моят далечен квартал, чак там, където е долу плажа.